Тя тича да се спаси от извратен някакъв, който идва с ножовете. Но е много важно какво има в спалнята. Къде е разположено леглото, пердетата, пианото, не знам си кое. Say what? Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за няколко, само няколко нови книжки, които си взех, като две от тях вече съм прочела, така че ще ви споделя впечатления и от тях. Също така на четеца съм си приготвила няколко книжки, които много ми се иска да прочета до края на седмицата. Заминаваме за 3 дни на море. Не знам колко време ще имам да чета, но се надявам на плажа да мога да така да се легна с книжката, тъй като заглавията са прекрасни. И нямам търпение за нито едно от тях. Затова и съм си поставила така срок до края на седмицата да прочета възможно най-много, ако мога дори всичките. Тъй като когато аз си взема повече книги или си набележа повече книги, част от тях остават непрочетени, минава и момента и след това някак не искам да се връщам към тях. Във връзка с това ви готвя една много голяма изненада, но тя ще бъде в следващото видео, което вероятно ще излезе в неделя. Ще има много подаръци, само това ще ви издам. Но нека да преминем направо към книжките. Също така има книжки, които започнах, но си останах някъде там и някъде там в техния сюжет, защото нещо не успяхме да се разберем. Даже не знам дали да не започна с тях, тъй като наистина имам много да говоря за тези книжки. Първата книжка, за която искам да ви споделя, е Малко след залеза на Стивън Кинг. Гледам си я в Goodreads, нямам я хартиена, имам я на четеца. Като, знаете, че аз по принцип с Стивън Кинг така малко сме на ръба. Хем много ми харесва, хем не чак толкова, просто в много особена връзка сме с него. Но попаднах на тази книга, която е с разкази всъщност и четох много и коментари в Goodreads за нея. Реших да й дам шанс, въпреки че изобщо не съм на такава вълна просто в момента. Но въпреки това нещо много ми се дочете Кинг. И започнах. Като първият разказ, колкото и предвидим да беше и колкото и неоригинален да беше краят му, беше интересен и ми хареса и веднага след това исках да продължа с втория разказ, който беше най-абсурдното нещо, което някога съм чела, дори не можех да повярвам, че Кинг е написал този разказ, защото беше пълен с абсурди, имаше някакви неща в него, някакви действия, които са супер нелогични, крайно неадекватни, защото представете си, имаме една жена, която току-що е видяла труп. И този, който е убил трупа, съответно хваща жената и я завързва за един стол в своята кухня и всъщност тя се събужда в един момент, вижда се цялата увързана в тиксо за стола, пък стола е залепнал за пода, нещо си говоря, той я заплашва, иска да я убие, вади едни ножове. След това той излиза, за да убие един друг човек и докато го няма, тя трябва да се откопчи от стола. При което започват моите така наречени любими авторски похвати да се обяснява и да се обяснява. И 20 страници да се обяснява как тя се мърда на този стол, как си насилва мускулите, как се опитва да стигне до хладилника, как е готова да припадне. И сигурно четете 30 страници само това. Умирате от скука, само това четете. И дори няма някакво напрежение, защото ви е пределно ясно, че тя докато си мисли той кога ще се върне, той няма да се върне. Той ще се върне точно когато тя се освободи. При което точно така става, разбира се. Тя тъкмо се освобождава, извратеняка се връща и тя започва да бяга. При което той започва да я гони, тя е супер ужасена, той вади един ножове, тя тича да намери изход от къщата и докато тя е супер притеснена и вече изтощена и оплашена, Кинг започва да ни обяснява как влиза в спалнята, какво има в спалнята, какво има в коридора, къде ще пияното, къде е разположен прозорица. Тя тича да се спаси от извратеняка, който идва с ножовете. Но е много важно какво има в спалнята, къде е разположено леглото, пердетата, пияното, не знам си кое.
при която тя успява да затвори вратата, успява да скочи през прозореца и си я представете, нали, тя вече супер изтощена, била цялата вързана в тиксо, всичко по нея разранено, скача през не знам кой етаж от прозореца, чуди се долу дали се усъкатила, дали не си изпочупила всичко, представете си как изглежда, при което следва едно гонене по плажа, което е сигурно още 30 страници, в които тя бяга, той я гони, тя бяга, той я гони, тя се обръща, вижда къде, продължава да бяга, след малко пак се обръща, вижда, че е надалеч и се успокоява. И в следващия момент тя се спъва, не пада, но се обръща и вижда, че той я настига с ножовете. И мисълта е, не че той я настига с ножовете и че ще убие, а мисълта е, ох, не трябва да се разсейвам от красотата на птиците. Кой мисли за красотата на птиците, когато го гонят с нож и искат да го убият? И ти тичаш, и тя тича, и вижда някакъв мъж, който по ирония на съдбата не говори английски, а говори испански. И тя започва да вади някакви думи на испански. Тя е в някакъв окаян вид, и той спи и я гледа странно. И идва извратеняка, който почва да обяснява как тя е луда. И спасителят стои и ги гледа така двамата. И се чуди какво да прави. И през това време и своите някак вади някаква градинска ножица, огромна, и почва да го убива спасителя. И тая ножица му я забива в очите, в зъбите, в устата, в гръдния кож. И вие, ако сте на място на жената, какво ще направите? Сигурно ще почнете да тичате и да бягате, защото някой да ви спаси. Няма никой друг на този плаж. Но не, тя остава и започва да вика: не дей, не дей, моля те, остави го! Сякаш той ще го остави. И почва там да крещи, след което тя пак започва да бяга и той пак започва да я гони. Има още 20 страници, в които тя бяга, той я гони. И ако си мислите, че има някакъв финал, който оправдава цялото това мръдане с стола и след това описанието на спалнята и след това гоненето по плажа и след това нелепия спасител и нелепото убийство и викането моля те спаси го. Не. Края беше адски глупав, защото той просто умря, той се отдави. А тя стоеше така на брега и се зарицаваше. И беше толкова спокойна, искаше да се порадва на това как той се дави. И дори не беше интересно. И да, това беше най-абсурдният разказ, който съм чела. И оставих за малко книгата, защото не искам да прочета книгата, но този разказ ме разби. И хванах да чета 100 годишният старец, който скочи през прозореца и изчезна. И започнах да я чета, въпреки че преди това видях в Goodreads, че книгата не е особено долювана. Имаше така доста коментари, които читатели споделят, че не ме харесала, че има недобър хумор, че историята не е окей, че стила на автора не е много добър. Но аз реших, че ще се абстрахирам от цялото това нещо и ще дам шанс на книгата, тъй като става дума за възрастен човек, хумористична. Знаете, че аз харесвам такъв тип литература, доста такива книжки прочетох и така искаше ми се да ми хареса. Само че наистина не беше хубава. Аз прочетох доста голяма част от книгата. И тук отново се появява това, което на мен изобщо не ми харесва, когато авторите се впускат да обясняват някакви неща, които нямат връзка с сюжета, на читателя не му пука, нито ти пука как изглежда спалнята, когато те се гонят и се убиват, нито ти пука за роднини. Значи, представете си, имаме този 100 годишния старец, който бяга от старческия дом и всеки човек, който среща той в бягството си, ние започваме да разказваме в отделна глава за него. За родителите му, за прародителите му, за това с какво са се занимавали, как е израснал, какво е станало в живота му, ама с някакви толкова ненужни подробности, на коя улица е живял, в кое училище е учил, в коя се е бил влюбил. Това няма никаква връзка с историята, нито с сюжета, нито с действието. Ние разказваме за прародителите и цялата рода на героя, който се е включил в действието за две глави, ние три от тях отделяме да обясняваме за родата му. Това не ми хареса определено, иначе историята тръгна добре. Относно хумора, да, наистина абсурден, защото представете си следната сцена, ще я преразкажа. Старецът и един от всичките хора, които среща по пътя си, са в една изоставена гара, в която другият човек живее, идва един от мафията, те го затварят в едно хладилно помещение, забравят, напили са се, напиват се, забравят да изключат термостата, май се казваше, и той замръзва, умира. И на сутринта сядат да закусват и човека казва на стареца: имам добра и лоша новина, направих ти вкусна закуска,
е добрата новина, а лошата е, че го убихме. И старица стои и гледа и казва: добре, но пък яйцата ти са наистина много вкусни. Някакъв страшно нелогичен хумор, който е много не на място и много нелогичен. И така, просто оставих книгата и няма да я дочета, не защото самата история не ме грабва, защото реално погледнато ме грабва, но не мога това да ми спираш действието през всяка една глава и да ми обясняваш за родата на Пешо, Гошо, еди кой си, еди кой си. Не, просто не мога. И така, на Стивън Кинг ще дам шанс, но на Юнас няма да дам шанс. И така, продължавам с една трешка за книжка. Всъщност едно момиченце ми писа във Фейсбук и ми каза, че нейната майка има страничка във Фейсбук и се занимава с това да прави дрешки за книжки, като ще сложа страничката и отдолу, за да погледнете, ако нещо си харесате. Сега заедно ще го отворим. Пристигна много сладко с едно тук много интересно дървено с детелинка, талисманче. Харесва ми зеления цвят. Сега ще отворим и мисля дори да си я взема за плажа, тъй като имам няколко книжки, които са хартиени, не са на четеца и ще искам да си ги взема. И нещо ще трябва да ги пази. Така, отворих я. Ето я отблизо как изглежда. Много е сладичка. Та, ако ви трябва... и тук е много сладка. Ако ви трябва дрешка за книжка, тук има джобчета също така. Ще оставя страничката отдолу, погледнете я. Но е супер сладурско, определено ще си я ползвам, благодаря. И стигнахме до новите книжки, които пристигнаха и за които искам да ви разкажа. Знаете, в последно време съм на една по-лежерна вълна, чета малко по-леки книжки, такива, които няма да ме натоварят емоционално, с изключение на Стивън Кинг, но там е ясна работата. Ох, не мога да повярвам, сигурно 10 минути ви говори за разказа на Стивън Кинг. Такова влияние оказа върху мен. Но нека да се върнем към новите книжки. Първото, която ще ви покажа, е ето тази. Поостаряла, но помадрява, но поостаряла. От авторите на Как да бъдеш парижанка, където и да се намираш. В последно време определено мисля, че те за Париж, определено мисля, че те за този начин на живот, за тяхната култура, за това как те гледат на живота, на себе си, над вида си, над развитието си. И определено предишните книжки, които прочетох на тази тема, така ми бяха доста интересни и полезни. Реших да си взема и тази. Тя мисля, че наскоро излезе. И като цяло таргет групата й е малко над моята възраст. По-скоро е за дами, които са над 40-та, тъй като става дума за промените, които настъпват в както във физическото състояние на една дама след 40, така и в емоционалното и така и в грижата към себе си, нейното себеусещане, светоусещане. Отново книгата е с много интересни снимки и илюстрации вътре, имаме цитати, има много хумор, но може би тук е една идея по-обрана книгата, малко по-сериозна. Но ако се абстрахирате от това, че не е за вашата възраст, ако сте колкото мен или по-манички, мисля, че има какво полезно да си вземете и от това четиво. И корицата е много хубава, наистина много ми харесва този изчистен дизайн. Следващата книга си я взех основно за да подкрепя нейният автор. Става дума за книгата на Китодар Тодоров, Петък точно в 5. Китодар има и канал, който се казва Петък точно в 5. Ще сложа линкче отдолу. Предполагам всички сте го чували, гледали сте неговите видеа. И всъщност тук е сценарият на част от видеата му. И тъй като аз много се забавлявам с него и много го харесвам като личност, реших, че искам да си взема книгата. Искам да я покажа и на мен лично беше много интересно да чета сценариите, разказчетата, те са много хумористични, въпреки че съм гледала видеата, аз нямам проблем с това да чета след това нещо, което съм гледала, така че за мен беше искрено забавление, много се посмях, така че ако вие нямате проблем с това, препоръчвам ви книжката. Следващите книжки отново са малко по-лежерни. Едната е Другите светове на Алби Брайт, чиято корица е много красива, тук блести. Също така отвътре има пак хубави рисунчици. И се разказва за едно момченце, чиято майка е учен, но умира
докато той е мъничък. Баща му също се занимава с квантова физика и след погребението всъщност, когато детенцето го пита дали вярва, че майка му е в рая, баща му започва да му разказва за паралелните вселени, за това, че най-вероятно има вселена, в която неговата майка не е умряла, те още са семейство, още са заедно. И на детенцето тази идея много му харесва и започва да търси всъщност паралелните вселени, за да може да открие тази, в която е майка му. Ще ми е много интересно да прочета книжката. Такива книжки се четат много лесно и бързо и винаги има по нещо, което ви стопля душата, така че ще ви споделя допълнително впечатленията си за нея. Следващата книжка не е нова, всъщност никоя от книгите не е толкова нова, но много ги исках тези книжки, това ми се чете. Ето я, това е книжарката от Площада на билките. Много ми харесва тази корица, супер сладка е, такава илюстрована, като, точно като картичка е, с тези хубави пастелени цветове. Книжката разказва за една двойка съпрузи, които не искат вече да живеят в големия град и се местят в по-малко градче, където един ден, докато жената се разхожда, вижда, че една книжарница се продава, тя си казва защо не, купува я. И всъщност в книгата се разказва най-вече за това как тя помага на хората чрез книгите. Много ми напомни на книжарничка Ана Колела. Много харесах аз тогава тази книжка, с изключение на Скълъпената любовна история. Но въпреки това книжката не беше никак лоша и някак съм с високи очаквания, че тази също би ми харесала. И последната книга, която пристигна е ето тази. Една вечер в Париж се казва и нямам представа за какво се разказва, защото няма анотация. И въпреки че аз по принцип не купувам никога книги без анотация, явно нещо много ме е докоснало и много ме е грабнало в това тук, което е отзад. Той е някаква част, абзац от книгата е. Не знам, и корицата е много красива и някак усещането, което ми създаде, когато я видях, беше да, трябва да имам тази книга. Така че ще ви разкажа, когато започна да я чета за какво става дума. Сигурно ще направя reading vlog с книжките, за да бъде по-интересно и да ви споделям. Също така на електронната книга имам, сега ще си отворя, мисля, че две или три книжки, които също съм си подготвила за четене точно на плажа. Тъй като едно е да четеш хартиени книги вкъщи, докато пътуваш, насам натам, обаче на плажа, на шезлонга, при пясъка и когато излизате от водата, не бих си занесла хартиената книжка, просто ще я съсипя. Аз не умея да пазя особено много, ако трябва да съм безкрайно откровена, така че мисля за самия плаж да си ходя с електронния четец. Тук ще ви покажа всъщност трите книжки, които съм си подготвила. Едната е Тънкото изкуство да не ти пука. Сигурно аз съм последният човек на земята, който не е прочел тази книга, но някак до сега знам, че от комерциалните книги, обаче, както ви казах, в момента съм на по-лежерна вълна и защо пък да не си я прочета и някак си корицата с тези кръчета с летни джапанки. Точният момент, наистина е точният момент. Другата книжка е Най-екзотичният хотел Мари Голд. Надявам се правилно го произнасям. Тази книжка също не е нова, даже е от доста време на книжния пазар. Но така и не съм заглеждала самия, но може би поради ужасната корица не съм я обръщала, за да прочета анотацията, защото корицата не ми харесва. Но всъщност става дума за възрастни хора, които мислят, че не знам в дом ли отиваха или някъде на почивка, но се случват някакви супер забавни неща покрай тях. Казах ви, това ми е една много любима тематика за книги, така че мисля, че ще ми хареса, надявам се. И последната книжка, която съм си подготвила е Писма до мъртвите с любов. Като тук става дума за едно момиченце, тинейджър, което е загубило сестричката си и в часа по литература мисля, че им даваха домашно да напишат писмо до известна личност. Като тя започва да пише до такива известни личности, като писмата и по-скоро са някакъв вид изповед. Тя разказва за живота си, за болките си и някакси ми се стори доста трогваща. Също имаше много положителни коментари от други читатели и реших, че е книга, на която бих дала шанс. И така, това са прочетените книжки, новите книжки и тези, които ще чета до края на седмицата. Надявам се видеото да ви е било интересно.
И ще се видим в следващото, а до тогава се усмихвайте повече и четете!